Ало, здрасти, Ванетка. Звъняла си ми от на среща. Здрасти, Лизи. Имам един въпрос. Може ли да говориш много набързичко? Преди една седмица си взех куче, той подел. Много сладко. Много супер честито. Мерси. И пробвах приставката дифузър върху него. Да. И Защо? кадриците нещо ми бяха се разрушили и аз реших да пробвам и стана много добре. Обаче имам един проблем. Реших да пробвам и мързеливия гребен върху него и се наелектризира супер много. И искам да те попитам за съвет, дали да му пускам само студена струя, какво да правя. Според мързеливия гребен не е подходящ за подел. Просто той е кадрово. Да, ама аз искам да е изправен. Аз искам да е изправен, да се опитам да го изправя нещо различно искам да е. Моите са да търпали животинство. Ама... Защо го тървали? Това не е косъм, това да е коса. Между другото, единствено, мисля, че йоркширските териери имат косъм близък до косъма на човека. Не, аз знам и за пуделите, че може така с сешулар, нали? Обаче просто аз искам да го изправя. Обаче много се наелектризира и даже като минавам, това, което стана беше на мен, наистина ме шокира, това минавах покрай кухнята, нали? И му от наелектризирането му се залепи един нож върху него. Това възможно ли е? Какво му се залепи? Един нож и вилица. Никаква идея, трябва да сте по физика. Не знам, че може да такива случаи. По принцип, нали, сешуара е с негативни иони, би трябвало да, нали, в човешкия косъм даже спира на интегрирането. Да, аз това го знам. Вече от една година го ползвам, обаче... Знам, върху кучета няма такива изследвания. Нямам никаква идея. Защо така стана? Има някакви други, как да кажа, по друг начин да е структуриран, заради това да се получава обратния ефект. Да, аз направо се шокирах, знаеш ли, върви из кухнята с един нож и една вилица. Може, не знам, те да го правиш това, може да се било да си живее живота. Лиза, искам да ти благодаря, че участвах в моя пранк. Може това.